Поздравления за всички състезатели. Вие сте цвета на нашата професия. За това, че освен, че спасявате човешки животи, намирате време да развивате нашия пожароприложен спорт. Победител в комплексното класиране на състезанието по пожароприложен спорт за Купата на Българската федерация стана отборът от Стара Загора, следван от факултета на пожарната в София и огнеборците от Плевен. Състезателите от Стара Загора показаха най-добри резултати в дисциплините 100 метра пътека с препятствия, изкачване с штурмова стълба и щафета 4 по 100 метра с препятствия. Това, което показват колегите, включително и на този турнир, е изключително високо като резултати. Те включително през тази година имаха и международни постижения, т.е. те се справят не само добре в България, но когато се конкурират с други отбори, други страни, също се справят чудесно. Високите резултати на състезанията влияят положително и върху работата на огнеборците. Този спорт, той е, разбира се, пряко свързан с нашата професия, преди това, че части елементи от самите дисциплини, те под една или друга форма са произтекли от действия, които те изпълняват. Например, изкачването с штурмова стълба е част от нашата дейност, т.е. ние може да достигнем до по-високи етажи. Пожарникарите от Стара Загора печелят Купата на Федерацията за пожароприложен спорт за четвърти път.